Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Сандо. Добро утро. Как си тази сутрин? Уха. Уха? Да. А, точно това исках да чуя. Тази сутрин съм уха. Кафе с коняк. А. Една капка. Така пеехме в казармата. Когато ти си сърбал чая блажен, а аз кафе с коняк съм пил. Кафе с коняк и много ехо. Това беше мечтата ми дълго време. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с сутрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на Бай Сандо. Аз съм Даниела Георгиева, часът е 8:30 и съм щастлива, че отново сме заедно, за да ви кажем важните за деня факти, които трябва да знаете преди да напуснете дома си. Сипете си кафе с мляко и слушайте. И капнете вътре една капка хубав коняк. От света и България. 16 февруари е обявен за Международен ден на пощальоните и куриерите. На този ден празнуват хората, благодарение на които писмата и пратките ни достигат до своите получатели. Още в Древна Гърция, Римска империя, Египет, Персия и Китай съществува добре развита държавна пощенска връзка, която се осъществява с пешеходци или конници посредством щафета. Днес куриерските услуги са неизменна част от всекидневието ни. Днеска въобще вече няма пощальони. Има. Не, има. Ти къде си виждала някой да ти носи писмо? Всичко е на това идва. Човек без такова няма. Тая душегубка. Да, но си има писма. Не знам. Вече ти едно ти време... Ти явно не си получавал писма скоро, Бай Сандо. Аз последното писмо, което писах, беше на майка ми от казармата. Защото тя много трепераше. Искаше да ме направи мамник. И непрекъснато Сашо това, Сашо пращаше колети, мъкнеше. И трябва да и аз съм, пиши ми, бе, пиши, аз и пиша, дре. Кой да я пиша? Нищо някакво, нищо не се случва там. Ма пиша, добре съм, много съм добре. Кво да кажа? И това е после вече никакво писмо. Какво писмо? Имаше телефон, вече служиха по къщите, след което дойдеха тия и приключи въпроса. И как? Има днес и днес има куриерски фирми, Бай Сандо, и днес си да, има куриерски писма. Фирми, обаче иди в тия куриерски фирми да видиш, т.е. стоки се фарчат. Там ма писма няма. Е по-романтично е да си отвориш пощенската кутия и да имаш писмо вътре. Представи си, че е вързано с някаква панделка, да. Па има едно цвете. По-обикновено мъжете го поддушват женски парфюм, нали се, да. Па вътре има накапано сълзи, се едно са капали. Това са такива женски номера, защото не е, не е плакала, лъже. Но все едно и в тази лъжа има красота. Вече това свърши. Нали си спомняш историята на професор Минко Балкански с хилядите писма от него към... Ами да, няма то кога е било. Е, това ти кам. Благодарение на писмата е половината история, науката, история, която познаваме. Да. Ако ги нямаше тия писма, Кьоросун, нищо нямаше да знаем. А пък сега вече с тия дигиталните, аз не знам доколко ще се пази това в компютрите. Утре ще фърлиш телефона, ще купиш друг отиди. Чуй сега от историята. На 16 февруари 1568 година е издадена присъда от Светия престол, с която цялото население на Нидерландия, с изключение на няколко поименно изброени лица, е осъдено на смърт. Тя става причината за 80-годишната война. 80-годишната война или Нидерландското въстание е продължила от 1568 до 1648 година. Война за освобождение на разбунтувалите се нидерландски провинции от властта на Испания.
Между 1585 и 1604 година Англия също участва със свои войски, подкрепящи бунтовниците. В хода на войната новосъздадената република Съединени провинции се превръща в световна сила и преживява безпрецедентен икономически, научен и културен подем, известен като Нидерландския златен век. Хем исторически, хем интересен факт, Байсанто, който аз не знаех. Това е Холандия и Белгия. А на това, значи, племената се казват гези. Гези, и има пиеса, Тил Ойленшпигел, се казва, в която има въстание такова на гезите. Страната потръпва бременна, ще се роди герой чудесен, след който ние ще тръгнем с песен. Тил Ойленшпигел. И тогава тие са въстанали. Ама може ли са, виж, Светия престол? Как да не отидеш сега да го взривиш? Може ли да издадеш присъда за цяла една нация? И то смъртна. Айде да кажем, издаваме присъда, тие са крадци, примерно. Да. Ти цялата нация, добре, ти си... Това папа е бил малумник, той сега ще е малумен. Сигурен ли си, че всички са престъпници? Ти сигурен ли си, че и жените, и децата в тази нация са за смъртна присъда? Ти си идиот! Е, такива работи са. Байсанто, дишай, моля ти се, ти се ядоса. Ядосвам се много. На такива работи много се дразна. А пък на 16 февруари 1940 година цар Борис III назначава безпартийно служебно правителство, начело с професор Богдан Филов. Добре да е, Байсанто, сега това не е ли вариант и за сегашното бъдещо правителство? Ами то тогава е било парламентарна монархия. Тоест има парламент и правителство, което ръководи. Има монарх, който го, както е президента в щатите, той назначава правителството обаче. А сега може ли да бъде направено такова безпартийно? Или служебното е по подобен статут? Може, служебното какво е? Служебното, служебното такова ли? Ми да, не, то не е с хора от една партия. То е с всекакъв вид ушким специалисти, които е избрал президента. Ама ушким, що казваш ушким? Сега друг е въпрос, той военен, нали сега? Аз се извинявам, не искам никой да обида, ама... Не са точно военните при тия, при които трябва да тичаме, като ни трябва къл. Айде сега и той не ти харесва. Нека ги уважаваме, защото са много важни. Защото една държава без армия, вълците я яли. Но не са точно те, които трябва да тичаме за съвет. Уважаваме го, Байсанто, но тук трябва един по-сериозен ред, какъвто ни трябва от военните точно. Значи, това е най-опасната теза, която показваш в момента. Така ли? Да. Трябва здрава ръка, нали? Това е повик към авторитарна власт, безконтролна. Путин е това, безконтролна власт. В никакъв случай не трябва тази теза си пробива път. Опасно е. Ами се си мисли, че трябва да бъде подредено и да е ясно какво се случва. Значи, в този ред на мисли го казвам. Ще те кажа какво казва Емил Кошлуков, който е завършил политология. Той е единственият в България от тия, които беха в политиката, който е учил за това. Не е въпроса в личността. Тоест, или е мек, или е със здрава ръка. Или е с мека китка. Въпросът е в правилата. Ако има железно правило, и президента да е, и Бойко Борисов да е, и еди кой си да е, правилото държи работа. Ето това е. Но в никакъв случай не е здрава ръка, защото ще суспендира конституцията. Има такава възможност. Обявява, че суспендира конституцията, обявява военно положение и стана като в Чили. Едно време. Не исках до там да стигна, Байсанто. Не бива. Затова ти казвам сега любопитно от историята за днешната дата. На 16 февруари 1898 година излиза първия бюлетин на БТА. Верно. Да. Телеграфната агенция. Браво. Браво. А на същата дата, през 1900 година, е обнародван първия закон за празничните дни в княжество България. И ние така и до днес в България, Байсанто, доста си почиваме. То са предпразници, празници, сливания. Това е съединено вече. Цялото е княжество, да. Остатъчно 85-та е съединението. Да. Еми, хубаво, виж, а сега също има. Министерския съвет публикува всяка година, кои са празниците следващата година. Да. И ако ги броим, сме шампиони. Да. Българите. Да. Аз не вярвам да има други държави с толкова много празнични дни. Просто не вярвам. Защото хората работят, не си играят.
А пък на 16 февруари 1937 година изобретилият от химика Уолас Каротърс найлон, полиамид 66, е патентован от фирмата Дюпонт. Дюпонт? Дюпонт, да. Съм чувал. Дюпонт. Това е банка ли имаше Дюпонт? Какво беше? Обаче това найлона е, това е революция. Да. Всичко в света свърши работа. Се обявяват, че замърсявал, верно е. Е, миналата година в Европа ги забраниха. Да. Всички найлонови трубички. Обаче ти не можеш си представиш каква е разликата между когато нямаше пластмаса и найлон. И сега. Имахте. И ние сме имали плетени такива мрежи. Имаше плетени, хартиени. Да. И от плат. Да. Турби. Но разликата просто е огромна. С една хартия, кафява, амбалажна, увиваха всичко. То са намокри. Вътре всичко са оплеска. Представи си, няма пликче. Сиренето пуска вода. Месото пуска... Няма. В хартия, то през хартия. Е, ма то през хартията излиза мазнинката от кашкавалчето. Хубаво, знаеш, че... Хубаво, се смесва с това на месото и на сиренето в чантата. Смесва се, чак пък това. Смесва се. Много е лошо. Много работа свърши това нещо. Пластмасата и найлона свършиха работа. Не може да си представим каква. Само колите, ако вземеш, всичко е пластмаса по врати и по това, щеш да е 4 пъти по-тежко всичко. И ще да чуем какво правим. Самолетите, и знаеш колко имат пластмаса? Иначе не може да се дигне. Защото трябва да е железо. Обаче па се замърсявало. И вместо да търсим начин да ги събираме на едно място тия работи, с железни правила и да ги претопяваме, ние търсим начин да ги махнем. А на 16 януари 1960 година започва първото в история подводно плаване около света на американската ядрена подводница Тритон. Да, а много преди това на Майерит е плавала Наутилус, подводница на капитан Немо. Само, че само в книгата. А 3 години по-късно, на днешния ден... Жул Верн! Какво каза ти? Жул Верн, аз казах Майерит. Майерит е индианските. Вече много устарях. Не, защото много четеш Байсандо за това. Обърквам и вече се. Ги обърках. Не, защото да. Се обърквам. Аз преди четях, ма не се обърквах. Така. Ти донеси ли книгите? Какво стана днес? Нищо. Утре. Аз се забравих. Нищо. То и аз не те подсетих. Да, да. А пък 3 години по-късно, както казах, на днешния ден Никита Хрущов обявява, че СССР притежава водородна бомба. Знаеш какво правеше? Точка, простак беше това. Не. Никита Сергеевич Хрущов, след Сталин той става глава на Съветския съюз. Първи секретар на КПСС, Комунистическа партия на Съветския съюз. И отива в ООН и там тогава ООН е най-така авторитетната организация въобще. И те спорят, всяка страна си има маса, едно амфитеатрално. И всеки протестира за нещо. Той протестира, сваля си обувките и почва да блъска по масата. Това е протеста? Да, и хората така. Това са дипломати. В дипломацията има етикет. Не можеш да кажеш, не, това не го харесвам. Или такова и си таковата и да си идеш. Там се казва, разбира се, много сте прав. И изобщо това предложение е укриляващо, мене ме вдъхновява. Ще го обсъда с... Това се казва. Той блъска с обувките по масата, той е идиот. Простак селянин, такъв. Те го махнаха после руснаците. Сами, то не може. Да е бил се здрави чорапи. Айде сега, това няма да го говорим. А? За чорапите няма да говорим. А, чорапите на крала, на английския крал има картофчи. А пък на 16 февруари 1983 година в София е открито международното спортно състезание Универсиада. Их, че беше хубаво и залата построиха. Знаеш ли коя година е последната Универсиада в София направена? Не. 1989 година организатор е бил Йордан Гълъбов. И тогава, по негова идея... Това е дядо ти. Точно така. Са построени зимния дворец, построени са влековете академика, които в момента са единствените работещи на Витоша. Да. Да. И така, но от тогава Универсиада не е правена. А Универсиадата е, че построиха залата. Да. Която до днешен си играе волейбол. Ник не е лоша за Универсиада. Така е. Да. Построиха я. А после пък зала фестивална я построиха за младежкия фестивал. 68 ли беше. Е много хубаво.
Еми това е ето. По едно време имаше опасност да вземем зимна олимпиада. Иван Славков, както беше мекере, така беше отишъл и той пробивен, защото перде. И понеже те го знаят оттатък, че е принц, т.е. зет на царя на Тодор Живков, и той обещава и те му вярват. И за една бройка. Много за малко загубихме. Знаеш, какви неща щехме да построим? Ние в България, например, до ден днешен нямаме улей за бобслей. Никъде. И не може да имаме отбор по тази причина. Ние нямаме писти, като хората, с ключе на Банско, но там пък не можеш да се качваш, нали има проблем с лифта. Ние, зимен дворец, ако отидеш да го видиш, тази Раданова горката говори по телевизията на ден, зимният дворец с леда е просто трагедия положението. Там той се руши. А щехме да имаме страшни съоръжения построени, да. След олимпиадата ще си ги ползват българите. Немахме късмет. Или акъл. А според теб какво ли ще говори историята след 50-60 години за днешната дата, 16 януари? Историята след 60 години точно за 16 февруари ли се сети? Еми днес е 16 февруари и се чудя какво ли ще бъде тогава. Еми те, ако говорят за 60 години за нас нещо, те ще говорят за целия период. Ще кажа, това е в периода, в който са били толкова тъпи, че 2 години не можали да си направят правителство, икономиката им закъсала и тръгнали назад. Това е характерно от... От разстояние се виждат едрите неща, дребните не се виждат. Ако го гледаш от разстояние една седмица, виждаш ден по ден. Да. Но ако го гледаш от разстояние една година, не го виждаш датите. Виждаш месец по месец. Вече работа става друг мащаб. А прогнозата за времето за днес гласи затопляне, бай Сандо. Ох, затипляне! Къпчуците са полудяли, кокиченцата вече надничат от земната пазва и да си пролет. Чука, къпчука, чука, къпчука, ох, майка. Знаеш какво идва? Аз диета паза, агнешкото. Ще пазиш диета, байсан. Агънце, мило, байново. Миналата година. Сега потичват вече. Въпреки, че само агънце и зелена салатка, всичко ще ти е наред. Агнешко, да. Е така потичват вече. Е такива се и потичват. Миналата година ли осинови едно? Ние осиновихме заедно, не сам. Но то всяка година почти се осиновява. Той и Чочко ще се върне и там ще идем, ще припекат в родопите, ги припичат, много хубаво ги припичат. За Бардо е просто, а имаме също нов кореспондент в Подуене. Пак ти казвам, бай Сандо, агнешко може, козунак не. Това с козунака не ми го казвай. Съжалявам, казах ти го вече. А днес честитим рождения ден на Стефан Диомов, български композитор. Иво Папазов, български музикант, кларинетист. И на Иван Христов, български поет. Да чуем Ибряма.
Какво ще кажеш, Байсандо? Велик. Какъв виртуоз. Как музиката го, като влезе у него и го превръща го в дявол, нали разбираш? Да. Имаше един път, когато някъде видяха, ама къде беше, в Разград ли Бат Паля, къде беше, ако бяха поканили, или някъде друга, в една гримьорна, само с мунштука. Да. Без да има уреда. И пак свири. Изключителен музикант. Той просто всичко му музикант. Да. Единственото нещо, което може да залуди човека, е музиката. Може да го направи и халипав. Да, те затова викат хората, то диригентите ходят като луди, нали знаеш дето? Аз пък мисля, че и танците могат да те направят на луд. А, кои? Танците. И танца... Потна работа, ма не? Да се потиш. Но... Искам да ти кажа, че пътувахме заедно с Ибряма за Москва. В Балшой театър имахме концерт, спектакъл и трябваше да изиграем една негова ръченица. И да ти кажа, с неговата музика и ние малко така по сцената. Беше много хубаво усещането. Той всеки път различно е, бич. Да. Е, как? Всеки път различно, ти се стараеш да играеш едно и също и то си става най-хубаво тогава. Това е като един театрален спектакъл. Всеки става различен, не може, два нема еднакви. Да. Като партиите шах, една партия шах няма което да съвпада. С друга. Макар че са изиграли трилиони партии. Винаги след 7-8 ход вече тръгва работа на нея. Изумителен музикант. Аз тук съм категоричен към вас, се присъединявам към фолклористите, защото той и джаз бичи обаче. Е, много се радвам, джазава няма. Как се присъедини? Да. Слушам те сега с интерес. А, сега мене ли? Да. Ага. Да кажа и аз няколко думи само. Кажи. Ще кажа, защото малко наблюдавам сега политиката в момента. Българската политика е много смешно нещо. Значи, дълго време политиците нищо не правят и след това идва един период, в който почват да лъжат, че нещо са направили. Защото идват избори. И това страшно дразни. Защото не мога да те гледам в очите и ти кажа, Даниела, вчера като донесох тук една торта е такава, и я изядахме двамата, мерси, не ми каза. А торта няма. Нали? Естествено ще кажеш, моля. Тортата бе! Коя торта бе? Дето вчера я дадох. Е, за това става дума. Да кажа така, че политическата партия Продължаваме промяната и младежите, на които симпатизирам, общо взето, също се дънят по тази посока. И няма да бъда честен, ако премълча. Асен Василев вчера много ма подразни. Той ясно, че преди избори си каза, ние направихме това, ние направихме това. Да, така вие го направихте. Хубаво. Обаче, вие направихте и че правителството падна. Защото ако бяхте мислили предварително, можеше да се предвиди това за Слави Трифонов. Ние казвам, видях, че ще дадахме за пенсии, за икономика, за култура. Стоп! Стоп, Асен Василев, спри! За каква култура сте дали пари вие? Вие може да сте направили много за българската икономика. Вие за българската култура само с факта, че турихте този министър и съсипахте. С този поет, как да го наречем, има едни поети сред природата, има едни поети вечер към небето. Той е поет на дограмата на прозореца. Поет от дограмаджиев. Той ходи и се омайва и рецитира на прозореца глупости. Не е пипнато нищо в Министерство на културата. Не дайте забравя, че тия, които работят в тази сфера, половината ни познати там работят. Не е пипнато. Нищичко. И ние както давахме пари за културата и за пенсионерите. Чекай, бе. Ти смяташ, че сме болни от Алцхаймер, така ли? Само човек болен от Алцхаймер може да забрави това, което ни причинихте с ония младеж. Първо като отношение, нали? Да ми пратиш на мене това момче. Не, че е лъжно, той може да се е готино. Не ме интересува. Да, това човек, който нищо не знае и не може. Кажа, ето ли го там това, че няма къде го тура? Ама извинявайте, културата не е от хоща с отпадъци. Този човек трябва немедлено да го бяхте изпратили на село,
и да грабне една баданарка и да се оправя с читалищата. Голяма баданарка с мала машка. Дайте така. И ти после ми се фалиш, че си наприл за културата. Ей, Асене, ние не сме кьорави, бе. Най-малко сме безпаметни. Помним много, помним цели пиеси в глава. Ей, тук има 5 пиеси в момента вътре. Ха, толкова стек на Исус не си учил никога. Така че ако обичаш, симпатични сте, обаче си опичайте акъла, като почте да лъжите, като бърдати цигани. Не е лошо нашата полиция и въобще нашата правораздавателна система да почне да действа като Ердоган. Погледни какво стори този човек. Може да е лош, може да е авторитарист, може да е такъв, дет връща Турция към исляма, а не към по-европейчване. Може да има инфлация в Турция, какво ще да е? Погледни как действа турчина. Първо, видях вече две площадки, на които имаше по два блока жилищни стени, които са абсолютно изравнени. Изчистени. А 10 дена нема. Второ, видях трима, поне видях, а казаха, че са много повече, с белезници, защото крали от руините, което е мародерство. Защото има хора, бижутата са там. Турците имат злато и там златото не беше скъпо преди. И те от едно време си имат хората. Те имат златари, тая чершия, алтън чершия и така нататък. А алтън баш, ли, ко беше? И те крадат моментално спрангите. И трето и най-важно. Арестували всички предприемачи, които са строили тия блокове, дето паднаха. В Бумбака, в Зандана, в Конака и почва разследването. Защото показаха една и такава отломка бетон и като я пуснаха, стана на пясък. Значи тоя, дето е строил, е крал цимент, та се е накал. Как стане на пясък това нещо, е ти добре ли си? Освен това, видях едни снимки приложени, някой ги лежда е ходил и го е събирал това нещо. Старите сгради стоят. Ама стари на по 200 години. Новите са паднали. Ма не всичките. Едната е срината на цяло, до нея, оная нема нищо. Значи, Ердоган на 10-я ден ги заключи и ще им търси отговорност. Сега, отговори ми, Даниела, то де, че почне да строи на празното място, дали ще краде цимент? Не. И дали следващия път, като стане, няма да се спасат животите на хората? Аз съм се подготвила точно по тази тема, Байсандо, но сега те слушам и теб с интерес. Мене ме порази оперативността, с която този Ердоган работи. Моментално! А башкаче почистиха вече на някои места. Башкаче, а на главата му има 1,5 милиона хора без покрив. Аз разбирам да е свободен и да кажа, дай сега тук, ще направим една акция да ги изловим. Той и в момента му планти главата. Обаче, човека, няма тука, той е предприемач, ми бутна пари и сега ако го арестувам, ще ме изпее. Другата фирма даваше на мене апартаменти, Цачева, да. Цецо и тъй нататък даваше апартамент. Цачева ка, вървях и видях една изкопана дупка и така ми хареса, че отидах да се запиша тук да имам жилище. Харесала и дупката. Виждам, че си впечатлен, Байсандо. Чакай, искам да време е да кажа за бебетата. Време е да кажа за бебетата. Да, после продължаваш. Да. Време е да те впечатля. Да обобщя. Нека взимаме доброто от всеки, даже и да ни е враг. Да. Сега ще те впечатля с бройката на децата, които са родени вчера и това са 178 деца. Към 180 са движим. Да, движим се. Ами няма ли да стигнем? Бебо пожелава здраве и щастливи мигове на вас и на вашите малки съкровища. А ние оставаме тук и след рекламите.
Бай Сандо, искам да ти представя тук при нас, както казваш ти, кореспондент. И то точно от Турция. Стояна Иванова е тук при нас и по много елегантен начин ще ни разкаже някои неща, но първо слушаме твоите теми, после ще ти кажем по нашата тема. Да, нека да кажа неща за България имам тук, защото е важно. В българските телевизии напоследък също нещата почват да се влушават. Ризова се влуши. Тя си е болна. От време на време кани гости и ги държи да мълчат, тя да говори. Кани ги да ги пита нещо. И някой се опита да каже, не, чакай. А накрая вече те пускат една тиха музика от апаратната им. Там, значи свършва. Тя свърши времето. Ми как няма да свърши времето, Ризова, когато ти 40 минути рецитира? Та вчера пак два дена подред нарочно я загледах. Нема прошка там. Нема прошка. Он я каже, какво мисля, ка не. И почва. И, тя пак че сега, ама това, госта. Иска да каже. Не може. Ризова знае. Обикновено ходи с голи рамена. Като си въобразява, че на нейните години ние сме изтръпнали да й гледаме голите рамена. Вчера вече се беше пооблякла, изглежда е студено. Така че много моля да не се правят такива работи, да не им дава да говори, да турат друга водеща, която да може да говори, да изслушва хората. Бай Сандо, аз знам защо така се дразниш ти. Защо? И се ядосваш. Защото тя вече е на крилете на любовта. И то е реализирана така любов. Така ли? И да, и ти но се ядосваш заради това. Това са стават зурла. Еми тя е така. Не дей. Що бе, много кофти уста има. За всеки влак си има пътници. А, някой мога да е куц, например. Или гърбав, той ще се съгласи. Да ви кажа една ужасна новина, страховита. Безос е назначил за изпълнителен директор на Twitter куче. Абсолютно сериозно говоря. Бил недоволен, той нали скоро окупи това нещо. Изповолни сумати народ. Те скочиха много хора срещу него. И той казал, не съм доволен от работа на изпълнителния директор и назначил куче. Ма сериозно. И след една седмица казал, много съм доволен от работа на кучето. Да, защото он явно нищо не е вършил. Той кучето нищо не върши, ма не взима такива пари като он, нали? Освен това, той е изповолнил сумати хора. Явно там е било една система леко такава на много хора стоят папкат и нали? А този е доказал, че каквото почне, го прави. Да влезеш на пазара за автомобилния в света, това означава, че ти си гений. Защото това са 100 годишни фирми, с изключителна репутация повечето, особено има 10 на марки, непробиваеми просто, които ще те издъп, ще те схрускат като фафла. А колата, която той произведе, е свърххит. Казва се, той изобретателя. Илон Мъск. Не, изобретателя този бе. Тесла. Тесла. Те са свръхцени. Свръхтърсене. В Америка е страшно положението. Ама той влезе преди 10 години с това нещо. 15. Стояна, ти май живееш на място, където се произвежда Тесла. Преди години живях в Тилбург, където е... Къде? Тилбург в Холандия. Където е фабриката европейската на Тесла, но там се правят чиповете за колата. Как се влиза в този бизнес? Те са му се смяли, като казал. Как ще пуснат? Има такива марки, каквито две войни са изкарали света. Абе, страх! Проби го пазара. Каза, че ще прати ракета. Прати. Сега се е взел друга. И аз почвам да мисля, че това куче, дето го е назначил, го е хубаво намерил. Той го е търсил, той го е тествал. И му върши работа. И имам молба да го поканим в България и да намерим котки, кучета, питли, магарета, биоли, кот имаме, да ги строим, да вземе да ги селекционира 240 и да ги закараме в парламента. Ако Джеф Безос ги назначи, аз съм сигурен, че направим правителство. Аз съм сигурен, че ще отидем на икономически просперитет, както са се научили да говорят,
и ще имаме стандарт. Нали? Хората ръководят милиардни фирми с куче. Ние с Homo sapiens не мога да ръководим една държава, която е на шепа. Да дойде Безос и да начи някой петел или някакъв кон и да се оправи работата веднъж и завинаги. Още да говоря ли? Да, нали си подготвен. Тръгнаха на бой с Магницки всички. Закона Магницки, който се съобщава от държавния секретар на Съединените щати и на Великобритания. Нема мърдане. Това са огромни служби с милиардни бюджети, с страшно разузнаване, щом го казват нема мърдане. Нема грешка. И сега тръгна, първи скочи Вежди Рашидов. Кой му е казал въобще да говори, не знам. Той трябва да стои някъде в някое ателие, умирисан целия, от пури и на ракия и на водка, и да си там дяла кот дяла. Той едно изречение не може да кайкат хората. Това интервю, 3 дена не мога ми го смели главата. Той е бил министър на културата, този човек. Доводи, примерно, какво ще кажете за Магницки, това сега тия хора, той каза, абе, то, що ни дава това, ни ни даде хляб. Какъв хляб бе, Веждио? Какъв хляб бе, Несретнико? Значи, що ни давали сведения, а не ни дадели хляб? Това не свързана мисъл, той е полуидиот, според мене. Вчера срещу Магницки въстана Сачева, която аз съм нарекал справо сестра Речето. Това е главната героиня в Полет над куковиче гнездо. Сестра Садист има една. Това е в световната драматургия известен персонал като Жулиета, толкова известен. Сестра Речето вчера скочи и тя на Магницки. Не се ядосвай, бай, Сандо, защото ти всъщност, като чуеш за някой министър на културата и си щастлив така, чакаш театъра да шупне, да тръгнат нещата. Театъра в България е тръгнал много отдавна. Той върви с шемет на скорост. Ама те слагат министри къде дърпат да го спрат. Това не е на нас проблема. На нас не е проблема докато да набутат. Докато са министри, ти вярваш в тях. Тук там е някой човек съкъла си. Обаче Стефан Данилов, например, беше съкъла си. Обаче той пред цялото време снима в Италия. Той имаше договор с този филм и мен да ме поканят в 5 серии на Октопот и аз ще и в Италия. И подписал договор, какво да прави. И той фактически нищо не е. Той го няма. Вежди първият път, като беше отиден операция в Германия. Това с Италия вече свърши. Те заловиха и последния от Коза Ностра, така че такива филми да, вече... Да, италианците ги фанаха, ние ги пускаме. Те ги фащат, ние ги пускаме. Да. Да, искам да кажа, театъра българския и българското кино има нужда да не го дърпа някой да го спира, да не му дърпа ръчната спирачка. Тя няма нужда да набута и да ни дава още конски сили. Просто да го остави. Защото чудат се как да турат камъни и не знам какво отпред. Чудат се. Да може, както казах, това без от някое кон да назначи, може да вземе мерки и да не остави на мира. Нека, бай, Сандо, да не задържаме Стояна много при нас. Нека стоиш, да кажем, е симпатична. Много, много. И сме щастливи, че е тук тази сутрин, но за земетресението в Турция 10 дни по-късно. Надеждата за откриване на оцелели намалява, но вярата в чудеса, които се случват всеки ден, остава. Да. Жертвите са над 41 000 души. Настанените в новопостроените палаткови лагери са над 1 милион. Има и много хора, сами закупили палатки и настанили се в близост до разрушените им домове. Правителството стартира успоредно с разчистване и строеж на повече от 300 000 нови жилищни сгради. Спасителните отряди от Турция и от целия съпричастен свят са още на терен. Армията в лицето на повече от 27 000 души е също между хората. Дипломатическите мисии от цял свят координират помощите във всичките им разновидности. Днес тук в студиото ни, както казваш ти, бай Сандо, е кореспондентът ни Стояна Иванова и от първо лице ще разберем за истинското бедствие чрез грамата на негово превъзходителство, посланникът на Република България, Ангел Чулаков. Но ще чуете. И там има надежда, светлина и, разбира се, добра дума. Стояна, слушаме теб.
Много ви благодаря за поканата и за мен е истинска чест да прочета тази грама за вашите зрители. От първо лице, летище Дана, вечерта на 6 февруари. Само няколко часа след новините, за първия разрушителен трус, два български военни самолета с спасителни екипи бяха вече на път. Няколко часа след това, в понеделник, късно вечерта, кацнаха и още два. С военния аташе полковник Иван Спасов и завеждащия консулска служба в посолството Александър Василев, също тръгнахме веднага на юг. В Адана посрещнахме тези самолети. Нашите екипи пристигнаха на място втори след Азербайджан. От тогава до момента общо над 150 български спасители, пожарникари, медици и доброволци оказват съдействие на турските власти в засегнатите региони. Трагедията от разрушенията, която видяхме, е неописуема с думи. Срещнах се и разговарях с много местни хора. Всички бяха тъжни, но решителни. Силни, с висок дух, устремени и окрилени. Когато разбираха кои сме от съседна България, дошли да им помогнат за справяне с последствията от бедствието, лицата на хората просветваха. Появяваха се дори и усмивки. Всички ни приветстваха с традиционното и топло «Хош Гилденис». Добре дошли! С по-продължително от обикновеното ръкостискане, с думи на благодарност и вълнение, малко на брой, но мощни като емоция. На пистата на летището в Адана кацаха един след друг самолети с спасителни екипи от цяла Европа. В самия терминал се водеха разговори на всички езици. Бързо ръкостискане, представяне, оценка на ситуацията, набелязване на първи стъпки, разпределение и отпътуване към обектите. Всичко е забързано, но организирано и ефикасно. Хората осъзнаваха най-важното, че не са сами, а могат да разчитат на хиляди приятелски сърца. Имахме усещането, че всички се познаваме от години. България и към момента продължава да изпраща екипи и хуманитарна помощ за пострадалите райони, а посолството в Анкара непрекъснато съдейства с координация и организация на екипи и дарения от България и следи информацията от турските власти за реакция при необходимост от съдействие на българските граждани, живущи в засегнатите региони. В мисията ни непрекъснато се обаждат сънародници от България и Турция, от цял свят, с една единствена молба и един единствен въпрос. Как можем да помогнем? В съзнанието ми от тази нощ на 6 февруари в летището на Адана винаги ще оттекват две неща. Ревът на двигателите, на кацащи самолети, носители на помощ и поговорката, с която ни посрещаха. Дошка Рагиоде Белиолюр. Приятел в нужда се познава. България много я обичаме. Негово превъзходителство Ангел Чолаков. Браво на нашите хора. Е, това са комшии. Не като македонците. Това са комшии. Аз вече накрая дълго време така имах някакво спирачки къс тази въпрос за турци. Обече накрая се дигна и ще иде в Истанбул вече. А тия хора напоследък просто не само за това, че ги сполетя нещасти. Всеки, който отива там, говори колко са почтенни и колко са любезни. Те сега не са им викали, радвам се, че си тук заради това, че ще им помагат. Те просто така процедират, което е изумително. Не знам, почвам да си променям. Ама ти, бай Сандо, не си ходил в Истанбул, така не, ли? Аз отказвам категорично да ходя. А ти, Стояна, да ходила ли си? Аз съм ходила, даже наскоро имах удоволствието да прекарам време там. Наистина хората ни посрещнаха с гостоприемство. Културата е нещо несравнимо. Човек може да прекара там толкова време. Тяхната култура, това е византийската. Нека сме си честни. Империята на турската, селджуци и така нататък, които са дошли, не носят никаква култура. Това е единствената империя, която не носи. Защото египетската е началото на света, гръцката, римската и така нататък. И арабската даже. Тия. Обаче па византийската е муцка. Но тия хора са така сърдечни и това, че сме били сега с такива отношения робски, нали? Какво правим? Тия не са виновни сега деца. Както казваш ти, бай Сандо, тук се молим и се надяваме за нашите комши да бъдат добре всички около нас. А сега пак с надежда искам да представя нашата гостенка и то с една нейна песен. –
късната утрин заключена, съм тръпнеща топла добра. Пулсират сърдечни съзвучия, танцува в душата мечта. Събуждам се нова и слънчева, с надежда отварям очи. Скъпи зрители, бай Сандо, при нас е младата и талантлива Александра Полежанова. Добро утро! Радваме се, че си тук. Идва от един прекрасен град в България. Кой? От Банско. Целият свят се стича за от Банско. От Банско ли си? От Банско съм. Много ми е приятно. Благодаря за поканата. И на нас ни е много приятно. Щастливи сме, че сме тук. Бай Сандо, искам да ти разкажа за нея, че има огромен талант. Чу сега нейната песен. Чули? Кажи, да. Какво мислиш? Чист глас. Чист. Много чист глас. Удивително е, че от Банско не се е полъгала да пее тия народните песни, а пее естрада. Мен това ми харесва. Че народните е едно виене, нали? Не е едно виене. Ами, много рядко има голема певица народна, която да те заплени. Или както беше ония Борис Машалов. Всичко останало е едно леко подвиване. Но пак тя виж как пее така. Поп е готино това. Али, участвай... Какво значи не се е подлъгвала? Али, ти можеш ли да пееш народна музика? Не съм опитвала, но може би ако пробвам, ще се получи нещо. И аз съм сигурна в това. Който може да пее, той може всичко. Въпросът, това е вкус. Това показва вкус, според мен. Да. Тя Даниела, на моето момиче, малко е по фолклора. Чакай бе, бай Сандо, я кажи твоя вкус какъв е. Я изпей ти нещо от твоя вкус, италианския. Моя? Да. Мога? Айде, попей малко. Да, да пее. Ами да, ето. Тук приличам на певица, аз да пея. Ти чу Али, сега е твой ред, тя да те чуе теб. Ага. Къде спее, бе, мамо стара? Която ви дойде първа на ум? Моля? Която първа ви дойде? Море Гранде. Не, тя на Море Гранде е много сложна. Добре. Io canto e me ancora per te questa notte diventa poesia da la ri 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 la una lacrima di nostalgia da da di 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 da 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 di da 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 per me giusto tutta quella che fai io ti amo e gridarlo vorrei ma la voce dell'anima canta piano lo sa, io ti amo. И така нататък. Браво, бай Сандо. Даже и вибрато вкарвате. Чудесно. И мога и да го правя дрезгаво като Луис Армстронг. Еха, чудесно. Ти си бай Сандо като едно полезно изкупаемо на Сан Ремо. Трябва да отидеш. Да, на Сан Ремо са страшни сопи, ще ме сподилят в източна посока. Те не размитат за нас там.
С Али може да направите един дует за Сан Ремо бай Сан Ремо. С огромно удоволствие. Никак, никак. Я я покани тук. Тя ще пее, аз отрани ще пляскам. Ритъм. Ще можеш, бай Сан Ремо. Ама с такъв дартак, като мен или с някой по-млад? Ами там, нали, вчера говорихме, че участват млади изпълнители с звезди, възрастни. Еми, тя трябва с някоя звезда. Не, възрастни, казвам. Някои с от звездите повличат младите, после да им, да. Да им тръгне добре кариерата, аз къде ще я повлека в кръчмата. Ти ще си звездата, бай Сандо. Най-много да я заведа в кръчмата. Али, имаш ли мечта с кой изпълнител би искала да направиш песен? Те са много изпълнители. Може би една от любимите ми е Селин Дион. С Селин Дион би било прекрасно, да. Не се българска... знае, може някога да се случи. О, разбира се. Възможно е. А българска изпълнителка? Нямам такава. Аз се уча от много изпълнители. Те са толкова различни. Сега, бай Сандо, аз искам да ти кажа, че тя участва на много международни фестивали, на конкурси. Печелила е златни медали, нали така? Да, златни така е. Отличия и така нататък. Но за това с нея ще си поговорим след рекламите, защото ти отново бързаш да ходиш да четеш. Ами да не стигна. Разкажи ми малко от това, което чета вчера. Тука. Ами така правим, ние танцуваме и пеем. Кажи ми ти вчера докъде стигна, разкажи ми малко. Напредвам яко. И? Не, ако искаш, ще направя в едно предаване. Първо ще направя една експликация за българските държави преди да почне сегашната държава, а после за царете. Ами, сегашните. Искам да. Ами ще направим. По-малко, по-малко, защото то е много. То е голямо. Те са четири книги, не са три, аз се обърквам непрекъснато. Четири са. Мама се страка. Не, никак. Аз съм чел Строителен съвет на България, Симеон Радев, който фаща периода след освобождението, нали, и освобождението. Обаче този почва от 3000 години при Христа. Mm-hmm. Сериозен човек, много сериозен човек. Ами бай Сандо, утре ще чакаме с интерес да ни разкажеш. Ние с Али продължаваме да си говорим след рекламите. Преди рекламите, уважаеми зрители, ви запознахме с талантливата Александра Полежанова и сега за мен има много интересни теми, които искам да започнем да ни разкажеш. Изобщо, откъде започна музиката? Как започна тя да бъде част от твоя живот? Музиката започна да бъде част от моя живот през 2009 година, когато бях на 4 годишна възраст. Започнах да свиря на пиано. Съвсем от малка? Да, това е много ранна възраст. Но е добре, че съм започнала тогава, въпреки че през първите няколко години не бях особено удовлетворена от този факт, защото всяко дете иска да играе, не му се свири толкова, изобщо даже не му се и занимава. Но чак след 10 години свирене, представете си, се случи един момент, така, който промени живота ми. За съжаление, ми се наложи да претърпя едно много тежко заболяване. 2 месеца бях в болница и без пиано. И аз тогава осъзнах колко важна роля играе музиката в живота ми. Защото като ме изписаха от болницата, аз се прибрах вкъщи. И само заставам до прозореца. И започвам да изпадам в едни размисли за смисъла на живота. За смисъла на живота на 13 години. И тогава си казах, музиката е моя живот. Тогава започнах да се занимавам и с пеене, с поп и джаз и оперно пеене. И трите стила едновременно. И започнах да правя опити да композирам. И наскоро създадох първата ми авторска песен, която е по моя музика и изпълнение. Текстът е на Елеонора Барякова, а аранжимента на Майкъл Буш. А да кажем на нашите зрители, това е песента, която чухме по време на твоето представяне. А искам да ти кажа, че точно на 13 годишна възраст аз започнах да свиря на пиано. Учих пиано 8 години. Свирих на пиано, но пък аз намерих смисъла на живота в танците. В хореографското училище изучавахме пиано и наистина бях силно привързана към него, но явно танците, да... Това също е прекрасно. А ти вокалното ти майсторство ли искаш да представяш повече? Може би да. Въпреки, че пианото много ще ми помогне, то е също изключително важно, помага за композирането. Ето, аз правя вече опити, имам нови идеи за песни.
Така че да, повече вокално съм ориентирана. Може би към поп и джаз пеенето, но и класическото пеене. То също много помага, защото който може да пее опера, може да пее всичко. А сега къде учиш? Кое е твоето училище? Средно училище на Неофит Рилски, град Банско, езикова паралелка с английски и немски. Да, това са двата езика, които изучавам. Като малка учех латински и много го обичах, но за съжаление сега не ми стига време за него. Също така съм с перфектен руски. На 7 годишна възраст започнах да слушам филми и аудиокниги на руски език. Аз съм възхитена от теб. И по този начин го научих. И пак на 13 години взех сертификат за ниво C1 по руски език. Поздравявам те, това звучи много хубаво. А къде би искала да продължиш от тук нататък обучението си? В музикалната академия с поп и джаз пеене и композиция за момента съм избрала две специалности. А то има възможност да се избират по две? Да, възможно е. Да. И изучаваш и двете, не е нужно едното да изучаваш. Да, да, и двете едновременно. Също така съм ориентирана и към психологията и философията, също имам интерес. Защото все пак мисля, че човек, колкото повече интерес има, толкова по-независим е, нали така? Да, факт. А остават две години от твоето обучение още в училище, нали така? Така. Преди музикалната академия. Да. Добре, но въпреки, че още не си завършила училище, си се явявала, както казах по-рано, на много фестивали. И ето тук съм си отбелязала фестивала в Сърбия. За него искам да ми разкажеш малко повече. Да, това беше последния вокален конкурс, на който се явих през септември месец миналата година. Проведе се в Белград. Имаше много участници от, може би, 80 държави, ако не се лъжа. Конкуренцията беше много сериозна. Аз изпълних две песни. Едната от мюзикъла Котките, а другата много нестандартна. По-натам ще разкажа и за нея. За джаз фестивала. Всъщност от джаз фестивала разбрах за тази песен. Банско джаз фестивал. Банско джаз фестивал. Да. Изпълних тези две песни. Изпечелих първо място. Интересното беше, че втората песен, която разбрах за нея от джаз фестивала, я подготвих само за 3 дни, защото преди това бях болна. А песента е изключително трудна. За теб важи ли правилото вкъщи и стените помагат, защото на Банско джаз фестивала всъщност ти си у дома си, там ли се чувстваш най-уютно? Не, на всяка сцена се чувствам уютно. За мен това е много важно да пея на сцена или да свиря, защото публиката ми дава нужната енергия, за да творя после, след самото участие. Да. Имам и мотивацията да творя, да пея, да пиша музика и да свиря на пиано. Също така си пяла и с Биг Бенд Благоевград. Там как беше усещането? Усещането беше прекрасно. Ние нямахме време, особено за репетиция. И репетирахме един ден преди самия концерт, но оркестъра е прекрасен. Те са професионалисти и се получиха нещата. Добре, а сега ми се иска да разкажем на нашите зрители и за новата ти песен «Зимна утрин», която чухме, и да ми кажеш, да кажем на нашите зрители, че сама си написала музиката. Да, така е. Аз отдавна правя опити да пиша музика. Първоначално не се получаваше, но когато Елеонора Барякова, директор на средно училище Неофит Рилски, град Банско, където уча в момента, ми подари своята стихосбирка, ми каза: избери си текст, който ти харесва, и ти го подарявам. Опитай се да го направиш на песен. И аз го приех като предизвикателство. Това е един чудесен подарък. Абсолютно. Първоначално правех опити с други текстове, но не бяха сполучливи. И като видях този зимна утрин, и ме грабна. И си казах: добре, вече е септември месец. Ако се стегна до декември, мога да направя нещо. Искаш да кажеш, че от септември до декември успя да го направиш? Да, и то по-голямата част на песента я написах в деня, когато заминах за фестивала в Сърбия. Буквално за 5-10 минути.
се вдъхнових. Не знам. Получи се веднага. Да, вдъхновението идва и моментално се получават нещата. Така ли? Това ли искаш да ми кажеш? Да. Това е много интересно. Прочетох за теб нещо също много интересно, което искам да споделя с вас, уважаеми зрители, че ти имаш мечта да създадеш мюзикъл. Да, абсолютно имам мечта да създам мюзикъл. Даже имам някаква идея за Пет канелени бисквити. Това заглавие звучи интригуващо. Още не съм мислила много върху самия сюжет. Да. Но има време. На 17 години съм, така че... Нали, живота може да се каже, че е пред мен. Разбира се. Въпреки, че да, трябва да се помисли върху това. Мисля, че е добра идея. Добре, тук искам да те попитам и за темата Великобритания и музиката там. Темата Великобритания. Отскоро се подготвям за изпити по пиано от асоциирания борд на кралските музикални училища в Великобритания. По тяхната програма. Там са 8 нива, 8 грейда. И в момента се подготвям за 8 грейд пиано и 5 грейд музикална теория. Което е трудно, изисква доста време, усилия, търпение. Пианото наистина си е много труден инструмент. Факт. И трябва да се свири по доста време, всеки ден. Развълнувана ли си от този факт? Да. Самия факт, че се занимавам с това, ме кара да се чувствам много щастлива и горда, защото за един изпълнител подкрепата е много важна. За мое огромно щастие имам хора, които ме подкрепят. Първите крачки за един изпълнител са много важни и даже бих казала решаващи. Защото ако някой се опита да те спъне още в първия момент, когато ти те първа започваш, вероятността да се развиеш е много по-малка. А със сигурност има кой да те спъне, защото има толкова много талантливи хора. И всеки по някакъв начин иска да се изяви. Кой, откъде усещаш подкрепа най-силно ти? От хората, които слушат моята музика, от близките ми, разбира се, и от моите преподаватели по музика. Това на е... които съм безкрайно благодарна. Ако искаш, може да ги поздравиш от тук, от студиото. Кажи ни техните имена. Моите преподаватели по пиано, Златка Таскова-Стойчева и Ирина Лебедева, благодарности огромни. И моите вокални педагози, Христина Кацарска, която е по поп и джаз пеене, и Юлия Миланова-Штайнер, която е вокален педагог по оперно пеене. И на тях също специални благодарности. А сега пък аз искам да поканя, точно да използвам случая да поканя твоите музикални педагози, както и теб ти имаш място в залата за нашия спектакъл на 2 март в зала 1 на НДК «Де е България?». Фондация Българе и Домейн Блояр представят грандиозния фолклорен спектакъл «Де е България?». Спектакълът е посветен на националния ни празник 3 март. Батални сцени, мащабни танцови композиции, въздействаща актьорска игра и спиращи дъха песни ще ни поднесат Национален фолклорен ансамбъл Българе, фолклорен ансамбъл Тракия, Национално училище за танцови изкуства град София, Академичен хор при Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, мъжка певческа група Карамли, прима балерината Веса Тонова и още много артисти и изпълнители. Мега спектакълът «Де е България?». София, 2 март, зала 1, Национален дворец на културата, 20 часа. Билети на касите на НДК и в мрежата на ивенти. Ще се радваме да бъдеш гост на нашия концерт, но сега точно като гледахме рекламата и слушахме, ти ми каза за камерната опера Благоевград. Ти искаш да ни разкажеш малко повече? Искам да разкажа за камерна опера Благоевград, да. Имахме прекрасни концерти в края на миналата година, които се проведоха в Благоевград и в Банско. Сега предстоят на 7 март в Гоце Делчев и на 16 март
А не, на 7 март в Сандански, на 16 март в Гоце Делчев, пак с операта. Така че, който е от Сандански или от Гоце Делчев, заповядайте. Наистина, концертите бяха невероятни. Изпълних песента от мюзикъла Котките Memory, най-известната, на която и Барбара Стрейзанд я изпълнява, както и Time to Say Goodbye на Андреа Бочели и Сара Брайтман я изпълних в дует с тенора Юрий Николов от операта. Сега, да, с риск да те притесня, да те попитам, дали можеш сега нещо да ни изпееш, мъничко? Сега не знам колко е удачно, много е рано. Аз преди малко съм се събудила, гласа още не се е събудил. Така че някой друг път задължително ще ви изпея. За мен ще бъде голямо удоволствие. За мен също ще бъде голямо удоволствие и съм сигурна, че отново ще се срещнем. Но и за джаз фестивала в Банско ми спомена, че искаш също да разкажеш твоите впечатления. Да, джаз фестивала в Банско миналата година беше специален за мен. Защото и аз имах удоволствието да пея на него на сцена Млади таланти. Изпълних песента Paper Moon и за първи път пях с оркестър тогава и за мен наистина беше... Първоначално се чудех дали е трудно, бях малко притеснена, но като отидох на репетицията в музикалната академия и си казах, много ми харесва да пея с оркестър и се получи много добре. Пяха и студентите на професор Стефка Уникян. Аз също пях с тях. И също така имаше и джаз академия. Певците, които се изявиха на голямата сцена на джаз фестивала, те всъщност ни изнасяха лекции за пеенето, за импровизацията в джаза и ни разказваха за себе си, което също беше интересно. Надявам се, че пак ще се проведе тази година академията. Доколкото знам, джаз музиката е много трудна, защото всеки сам я интерпретира през себе си и така я излага на своята публика. Аз обаче искам да те поканя на един наш фестивал. Това е фестивала на фолклорната носия, където има различни изпълнители, пеят различни песни, като сме в рамките на фолклора. Да. Сигурна съм, че ще бъде интересно за теб и ще бъде хубаво, ако успееш да се подготвиш, да бъдеш част от фестивала и да изпееш една песен. А сега имам удоволствието да те покана на фестивала на фолклорната носия в Жеравна. Благодаря за... Има едно място в България, където веднъж в годината всеки може да се пренесе век и половина назад и да преживее този невероятен скок във времето. Това е Жеравна. Най-уникалният архитектурно-исторически резерват в България. А чудото се случва в предпоследния уикенд на месец август, когато тук се провежда фестивалът на фолклорната носия. Най-невероятното фолклорно пътешествие в България и не само. От лятото на 2008 година, ежегодно в петък, събота и неделя, веднага след важния християнски празник Голяма Богородица, 15 август, Жеравна грейва в багри и шевици, обласяна от ритъма на тъбани, гайди и кавари. От всякъде се изсипва радостен, усмихнат и настроен за веселба народ. Пременени в красиви народни носии,
мало и голямо са се запътили към фестивалното селце сред Боровата гора в местността Добромерица. Тези три дни Жеравна е като оживяла приказка, в която душата на човек се радва и си почива. Справо някои чакат този момент цяла година. Да прекрачиш в миналото, тотално откъсвайки се от компютри, телефони и още ред благинки на цивилизацията. От напрежението на съвременния живот и да си починеш истински, правейки скок в едно позабравено и прекрасно време. Това го има само тук, на фестивала на фолклорната носия. Замислен като мащабно групово автентично изживяване, в което всеки е пряк участник, а не просто зрител, фестивалът на фолклорната носия до момента няма аналог в емоциите на съвременния българин. Организаторът на фестивала Фондация Българе и неговите домакини от Национален фолклорен ансамбъл Българе повече от успешно реализират идеята си да ни пренесат в типичната атмосфера от годините на българското възраждане. Изживяване, което не желаем да свършва и носим цветните му спомени цяла година до следващия август. Много хора не искат да се разделят с емоциите от трите фестивални дни, и дълго след тях продължават да носят на ръката си фестивалната гривна – пропуск. Едва когато я сложите и вие, ще разберете силата на тайния и знак. Защото този фестивал не е просто събитие. Той е мисия. Много хубаво си говорим тук с Али, уважаеми зрители, и със сигурност имам още няколко въпроса и се надявам да ни остане време и за тях, но със сигурност ще те поканя пак, за да си поприказваме, защото за мен беше голямо удоволствие. И за мен. Но сега искам да те попитам за една песен «Анжело». В твое изпълнение ангелски звучи. Кажи ми за тази песен. За тази песен. Нея също я чух на джаз фестивала, но не миналата, по-миналата година. От
сръбската изпълнителка Елена Кръстич. И много ми хареса тази песен и си казах, аз задължително ще я направя, ако ходя някога на участие в Сърбия. И така се случи, че миналата година, през май месец, отидох на, сега за друг фестивал, говоря в Сърбия, не за този, за който да. Говорихме преди малко, и реших да подготвя нея. И фестивалът беше хубав в град Крагуевац, пак такъв вокален конкурс. Той се проведе за първи път и бях поканена на него от организатора, професор Войслав Спасич, който е професор по оперно пеене в Сърбия. И реших да подготвя тази песен, както и една друга на една от любимите ми групи, Secret Garden, Sleep Song. Тя има малко келтско звучене, аз много обичам келтската музика. Да, звучи интересно. Да, да, наистина. Искам още един въпрос да ти задам и то е, какви предизвикателства си готова да поемеш и да направиш от тук нататък? В процес на подготовка са още няколко песни. Нали, текстовете си ги имам. В момента мисля за музиката и за аранжиментите и мисля сега да се заема с тях. И вече след това да мисля за мюзикъл. От там нататък вече ще мислиш нататък, за мюзикъл? От там нататък. Нека още малко песни да пусна, за да натрупам опит. Аз съм сигурна, че ти ще успееш да направиш мюзикъл. Имаш различна гледна точка за музиката. И тук съм си записала за еврейската песен. И да. За нея да ни разкажеш. Имаш и еврейска. Еврейската песен, аз вече споменах в началото, че я чух на джаз фестивала миналата година. И я подготвих за фестивала в Сърбия през септември месец миналата година за Белград. На изпълнителката Дафна Леви, която е от Израел. Песента е много интересна, защото е в размер 11-8, което много рядко се среща, особено пък в джаз. Да. И така и журито много, те бяха много впечатлени от тази песен. И на мен също ми харесва, веднага ме грабна като я чух. И реших да я подготвя за Сърбия. И разбира се, се радвам, че си я имам в репертуара, защото не се знае къде може да ми потрябва толкова интересна песен. Да. Големи предизвикателства са това. Аз чак ми звучи някак си по-детски името на мюзикъла, който си замислила. Пожелавам ти успех във всяко едно начинание. Сигурна съм, че ще бъдем пак заедно и ще говорим, защото има още много неща, за които да ни разкажеш. Аз ти поднасям един подарък от нас в кафенето на Вайсандо и може да отправиш твоите поздрави към нашите зрители. Скъпи зрители, пожелавам ви преди всичко здраве, щастие и не се страхувайте да поставяте нови начала и да сбъдвате мечтите си. Успех! Уважаеми зрители, след изявлението на Али, нямам какво друго да ви кажа, освен да бъдете с нас всеки делничен ден, точно в 8:30. Али, благодаря ти, че днес беше с нас. И аз благодаря. До нови срещи! Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.